нанасяш карусел. И тук даже се вижда. Стратегическия храм се вижда тук долу. Времето продължава да е перфектно. Ще видим дали ще успеем да направим нещо повече от Хисара, което вече също нас е там. Не се вижда ли... Камерата не се вижда добре, иначе това е цялата розова долина. Карлово и Сокото среща. Дълно да няма пара планиристи. Не се среща. До момента на 65 км от летището. За един час доста прилично.